Здравейте и добре дошли в това видео. Днес искам да ви покажа един български Minecraft сервер на име ATS Sadox SMP. Това е един много стар сервер, дето преди беше много голям, но за съжаление беше стрит. Но сега е пак активен и е даже 24/7. Ако искате да влезете и да се запознаете с нови хора и да играете, това е точното място за вас. Добро комюнити и много хора. Сервер е 24/7, както казах, и активен. Ако искате да влезете, вижте Дискорда в описанието и елате да играете и да се запознаете с нови приятели. И да, това беше от мене.